направо снял съм го, да снял, брат. Идваме, идваме! Какво ще да натискаме? Към баня. Към баня? Ми да, там. Към тази баня? Да. Давайте да натискаме наляво там към баните, към руините. Да се махаме, тук няма смисъл. Ударен! Хоп, гуми, гуми! Мале! Ще се не секаш. Оп! Пушва! Да се пуша! Пушва малко! Пусти отзаде! Марко! Ляво! Добре! Чакаме! Ляво, радо! Ударен! То там червен ли? А това е брат. Аз ти страх, извиня. Стани от Рапунцел има. Аз Рапунцел го гледам пъща. Ти го гледаш по-дълго, не го виждаш. Братко, от коя страна? Стани от към брат ми. От към брат ми, от към брат ми. Брат, закрием се, пак тук ще върна, брат.
Ударен! Може да се вземе. Дайте дома да минаме от тук. Да влезме централния. Да, добре, вие влезете оттам, ние ще влезем от тук. Брат, просто ако ви натиснат и почнат да ви убиват, няма значение дали един ще умре. Другите двама трябва да влезнат. Сещате ли се да станете в позиция? Вие трите тук не отиваме през. Да. Отпред в джаз има хора, да. Убиха го. Айде, спрем. Голяма ли си? Стреляте от голяма. От дясно ги виждам повече. Втория етаж. И от втория, и от дясно. 100%. Трябва да претичаме всички. То пиче мишена. Давай. Давай, давай, давай. Минаваме от дясно, опичваме, минават от ляво и влизаме в голяма. Какво каза? Искаш да играеш, спрем втория. Добре. Марто! Един притича долен десен ъгъл. Долен десен ъгъл, червен. Горе един мъртъв. Един притича долен десен ъгъл. Бали, долу, бали, далеч. Трябва ли ти помощ, Чук? Трябва ли ти помощ? Долу десен ъгъл, момчета. И наляво минаха. Долу дясно до сградата. Стани! От Ботевградско идват. Лошите ли бе? Да. Е, там отзад са по храст. Баня падна, момчета. Сметам, да. Само не дам дали ще оцеля, а? Курни нощта, брат. Е, тук има един план. Близък! Близък! Влез носа! Сега! Ударям! Направо така съм повеснял, брат. Да, пак. След някой. Да, верно. И че може само ме застреляте тук. Те са там, знаеш колко хора има там? Его е тук, зад барела. Е това близкия. Ето ги претичвате да... Е, кирам там. Маркира го един. Виждам. Е, сега гледай как ще излезе. Хоп. Ясно, бат. Той си едната база нападал това. Е, сега, братле. Давай. Първо ги инспектирай. Вижда ли записвах, моля? Е, сега ако не ни гръмна двата. Сериозен. Дайте ни след него.
Яко бой. Я го босим го каза, че няма тренировки. Айде, Марти, давай, давай, давай! Леле, брат ми поводе. Гледай, какво прави, гледай. Къде си така баш? То не е ли? А, то е синто. Тръгваме ли? Тръгваме ли, ама ходейки аз вика. Има ли много хора? Чере, има ли много хора? Има ли много хора там? Да, в малка града. Тук някой да ни мета. Метат ли? Да. Идваме! Мат, я паем се. Чакай. Не ни гледа, кой ни гледа? Гледат ни. Кой ни гледа? Брат, от малко. Аз не съм мъртъв. От хода. Ясно съм. О, да, гледа. Имаш ли пушка? Някой има ли пушка? Не. Свалям го. Свалям го, ако ми я дадеш. Къде е далече? Ей, виж, стреля по мен. Ударен!